Здравейте, приятели! Днес ще направим видео така как играем тока-бока. Тук чекайте да ви покажа. Тук какво играе? Адски. Тук имам човеци. Грешно. Така. Отиваме си, стига на този лунапарк. И ето. Отиваме си вкъщи. И ето сега. Тук е каналът. Ето го. Така тук. Не бе, тук. Тук. И тук имаме някакви дрежки. Тук взимаме това. Имаме тук това. Айде бе. Тук взимаме това, пижамата и си лягаме. Не, шегувам се. Слагаме си маската и тук вече е тока-бока. Така, тук е другата сестра. Тук и взимаме пижамата. И така. Това е. И отиват да се хранят. Ето ги. И тези тока-бока. Отиваме на третия етаж. Тук е третия етаж. Така. Отвори ми баба вратата. Отивам в другата стая. Сега, приятели, ще играя тока-бока в моята стая. Виждате, че е лилава. Сега, ето тук. Сега те да се обличат. Махаме това чудо. И тук семейството. Майката и бащата. И готово. И сега ще облича.
пижамата. Ето. И тук. Чакай се, че тук не е много удобно. Не. Така. Трудно е. Сега взимаш на майката. Така. Ето го и банският. И сега ред на таткото. Ето му пижамката. И отиват и те на вечеря. Ето. И малкият. Отива на първия етаж. Сега ще играем кралската тока-бъка и ще си легнем да спят. Ако искате още приключенски видеа. Все още не е готова вечерята тук. С тебе куцунак, зеле, картофи, пици и така нататък. Вижте сега. Мама сяда тук, татко сяда. Малкият сяда тук, а татко сяда тук. И ето мама за малкия картофи и яде малкия. Сега взимаме и двете, отиваме там на неговата маса, на тяхната по-точно. Сега и ядоха и сега отиват да спят. Само приятели, не е трудно да си влогат. Много е трудно. Ето и двете. Ето ги и трите. Гърма бе моли. Първо на втория етаж. Така.
ето и тяхна стая и се сбогуват. Чао, лека нощ! Лека нощ! Това е моята стая. Абе, ела бе. Ако искаш да разгледаш моята стая. Тук. Аз легна да спа. Чакай да си слагам маската на лицето. Ето. Сега ето на тази. И така. Тя си ляга да спи и вече е нощ. Вижте, сега отиваме на третия етаж. Ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала и цъкнете лайк бутона и камбанката. Така. И ето го. Техното. Така. Тук стои бебето. Слагам маска. Тук спи на майката. Тук я слагаме. И слагаме и маска. А на таткото последно. Тук е. Слагаме маска. И затваряме асансьора. Хайде бе, затвори се. Така, затваряме тази врата. И затваряме тази врата. И чао, приятели, ако искате да гледате още такова видео на Тока Бока, абонирайте се за канала и штрекнете лайк бутона и служете по един лайк. И чао от мен! Чао, чао!